and Issues и започва една нова поредица Tips and Tricks about Diablo 3, където ще се опитвам да показвам някакви интересни трикове или ще дава някакви полезни съвети относно геймплея в играта, някои неща, които могат да ви помогнат да подобрите или да действате просто по-бързо. Като първите две неща, които ще разгледам в това видео, ще бъдат следните. Относно парагон точките или това как се разпределят, всички знаем как се разпределят. Когато натиснем левия бутон на мишката и си изберем примерно Resource Cost Reduction, добавяме по една точка. Това знаем, че е много бавен метод, тъй като парагоните ескалират. Доста от редовните играчи са над 1000, над 2000, над 3000, 4000 и когато имаш примерно както в случая съм 2000, над 2000 парагона, имам да кажем 1000 и колко точки, 1645 точки, които трябва да разпредат. Ако цъкам по един път, това са 1600 клика, което е доста, как да кажем, досадно. Та първ метод, който знаем е когато натиснем Shift и левия бутон на мишката, добавяме по 10 точки. Новия метод, новата опция по-точно, ако трябва да съм по-конкретен, която добавяха с вече наличния на лайв сървъра патч 2.5.0, е когато натиснем Ctrl и го задържиме, натискаме пак левия бутон на мишката и кликаме върху избраната опция, която искаме да качим. Аз искам в случая да си кача Intelligence. Добавяме по цели 100 точки, което е далеч по-бързия начин и компенсираме директно. Тискаме ОК и точките вече са разпределени. Казах, ще разгледам една много интересна рецепта в Канай, която изключително много може да ви помогне в начален стадий на игра. Примерно сте нов играч, нямате достатъчно средства за крафтване на джемове. Ще ви показа за кои джемове говорим. Говорим за обикновените джемове, които са носи също по гира, не за легендарните. Да, ще разгледам рецептата Darkness of Radament в Канай Куба. Като първо ще кажа няколко неща. Така, отваряме сташа. Знаем, че имаме най-различни нива на джемовете. Тази рецепта ви позволява да конвертирате тези джемове, без значение кое ниво са. Крайният резултат ще бъде, ако имате Flawless Royal Amethyst, ще получите примерно Flawless Royal Topaz, когато ги конвертирате, нали, зависимо от това, което конвертирате. Как става самия конверт? Преди да идете в канал да го използвате, трябва да дойдете в Hidden Camp Mag 2. Ето сега ще покажа, това е мапа, аз съм в момента на него. Отиваме, избираме си, нали, натискаме M, отваря ни се картата, избираме си Act 2, натискаме го, натискаме Hidden Camp и се телепортира на него. Ако сте на него, директно отивате в това NPC, при тази мацка. Идваме тук и си избираме какъв вид. Значи няма значение какъв е джема, който ще конвертират. Стига да ни това да е избрания. Важното е, примерно ако ни трябват емералди, конвертираме към емералди, си избираме тази есенция. Една есенция е достатъчна за конвертиране на 9 джема, като ще видите в условието сега, когато го отвориме, че изисква минимум да имате 9 джема от този тип, който искате да конвертирате в друг като ресурс. Така, значи аз затова използвам само един, ще си купа сега. Отиваме в приканай, отваряме, избираме рецепта номер 6, Darkness of Radament. Оставаме тия топази, ще ги конвертираме в емералди, натискаме и вижте, веднага конвертира в 9. Излишъкът ви се връща в инвентара. Значи ако искате обратно, конвертирате в топази. Само че сега няма да стане, ще ми върне, защото първо трябва да изчистиме нещата, защото си ги получаваме. Сега слагаме емералда, слагаме есенция, Essence of Topaz, примерно няма значение колко брой, да си взимам необходимия брой. Така че няма се преснявате, че примерно
ще ви вземе повече или нещо от този род. Втискаме отново трансмюта и си връщаме количеството. Ето вижте, сега ще ви покажа, работи и с друг. Само че трябва първо да приема. Няма значение какъв е вида, може да е с най-малкият джем, може да е с най-големия джем. Натискате и ги променя. Сега ще ги върнем, само да си ги... Така. Какво ви помага тази рецепта? Най-важното нещо тази рецепта е, че приемо имате, да кажем, играете с магиосник. Имате камъни, топази, обаче ще играете, примерно, с декстерити герой. Ранна фаза е, нямате достатъчно, примерно, материали, искате по-бързо да си ги... Нали, да си сложите джемовете максимален левел, не е нужно да крафтате нови, ако сте още в раун, примерно, защото някои хора, както примерно мене, играят саппорт, играят DPS герои, примерно, или имат герой за саппорт, за DPS, за фарм на ключове и така нататък. В началото може да е малко, ако нямате достатъчно пари, ще ви е по-бързо. Или просто ако ви се налага, нямате достатъчен... И това най-вече, когато започнете сезона, в началото няма толкова много джемове. Защото, примерно, в началото са и крафти много, заминават супер бързо. И ако искате просто да смените класа, да минете примерно с клас Dexterity, клас с Strength, герой да играете, може да си конвертирате просто тия, да кажем, тия джемове, 5-те, си конвертирате на Emeraldi или на Рубини, или на метисти, ако искате ви трябва Vitality, просто решите да експериментирате. Това е рецептата, това е много бърз, това е супер ефтин начин и спестява време. Като минимума е да имате 9 от ресурса, който ще ползвате, нали, от джемовете, които ще конвертирате. Това е всичко от мен за днес в това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, наставете един лайк, споделете го. Може да пишете коментари и да казвате за какво нещо друго искате да говорим в тази нова поредица, в която все още не знам точно какво ще ви говоря. Има доста неща, които може да споделяме. Евентуално в някои следващи видео ще говорим за едно, две, максимум три неща, за да са по-кратки и разбираеми. Надявам се това да ви е от полза. Лек ден, аз съм Бенифиус и до нови срещи!